обаче точно там е чакалиране път отдолу. То се виждат и ни къщички ще видите сега наистина. Говоря по главна. Да, бе, точно да видиш по една гола поляна. На Бакалов. Бакалов на колко беше? Бакалов на 12 минути ли беше за Вранглера? Бакалов на четвърто. Не знам нищо не Ама на колко минути беше, не знаеш? Аз знам, че гърците са на 12 минути след нас. И тръгнаха преди нас. Навсякъде сме спазвали всичко, тъй че би трябвало да няма никъде наказание. Имаме едно случай. Гърци и Бакалов. Ето в кутиите има, Дамяне. Разбира се, не слагате за хулиган. Дай че места ръката, иди се. Дай, дай сериозно, бе. Само се намествам ръката, да ударя. ударя. Да ми купаш ръчичките. Да. Те има барна на едно място, чак дала газ в ограничението превърление на 30. Те има заболя. Чакай, сега ще наместя, ще наместя, аз иду. Не бе, сериозно, аз китката ми иззад дясната от тази ветка много отпаране. И като барна и тук аз гледам какво правим на кръгчета. И тук бара и издърпа и тук с пръсти и шат я връща. Аз според мен е набито и софът си бара. Като тебе е било. Искам той като тебе, сам се намества. Ние в момента правим проектите. Мазан такова как черпа зад стъклото отвътре. И как е крална, калям от дясно. Вие как после праскалки за мина няма и вода. Викам да няма и праскалки. Отвътре, отвътре. От тепа ми ли гърците? Да ги еба. Ще идват тук. Господ ни е помогнал, че се забихме у него дърво. Защото ако бяхме фанали надясно, те ще да гледате да на... 12 минути в момента. А? 12 минути. Мента от както тако. И ние имаме 12 преди той. Може да откинем някакво здание. А, той не са гърците. Той е гюнаедин плюс. Значи ще бират гъби, искам те, че не са тресни манатахите. Страшни ще са. Пай са, тост не е нормален. Вранглер нова кеф как се изцепва. Много са режи, бахте Вранглера към Един ли е то? И 300 коня на тротите си. Ще правя те да го изцепи. Не баха от постача, че не може да ни спре. Търпа на дясно. Още някой ще му първа. Гърците ли да са той вече? Че те са черни такива, не? Моля го да му скажа. Има, това ще го Правиш клип? Че да мога. че има клип. Обаче в обратна посока. Чакай, той се оправя там. Той се оправя Бакалов, защото ние са гледали, той дойде на камъните. Това е обратния ляв. Ясно, ама той не беше трасето, нали е минал. Екстреми наши поне 2 екстрема не беше минал. Обратния ляв дойде. Даже надърпаха на... Мъджир. Или Гърка. Гърка ще. Гърка. Вранглера и ти. Да. Кой? На стръмното.
Там тръгнахме от на да, той беше гърпи зад нас. Там ли беше гърпи? Ще направя, защото пак той беше отсвирал, като го видиш. Но това е по тия работа. Да, вече кажа. Мога да го навакса. Ограничения пак не, те спазват 20. Вчера карах някъде. Вчера имат 2 минути само. Може да е прескочил, нали? Всеки километър префила диферент разтегна шината. Не мога да правя място. Имам какво да е как. Караш стръм, правиш слег. Ото и да е. Мисля, че трети се пасли. Гледам го имало прямо на гъма. 700 метра, кой имаха детка? Аз имах. Колко или кола е старата почета са? Трябва да се движат. Движат са някъде, ама са безпредно. Не се знае къде са. Може би да се излиза покрай дърветата, минаха всичките до сега. Само Гърка и той минават там покрай нивата. Мицубишито идва на финала. Еми, те сега го се спуска по азимута. Еми, да знам. Как? Да. Да, сега те чувам. Еми, щом няма други. Да бе, къде? Виждам го, снимам го тук в момента. Да. Точно така. Да. Добре, айде. Какво? Кой искаш да ме пита нещо? Ники, ти ли? Какво пита Генто? Съдията го ядна вас и да разкрива лъжи. Като търлата. Как да брат, че има геолка не сходи?
наказание. Няма, без правила. Абе, то няма ги обидяло.